като причина за това намаление се изтъква обявеното двумесечно извънредно положение от 13 март до 13 май когато в районните съдилища се отсрочваха съдебни заседания. При първоинстанционните наказателни дела обаче се наблюдава ръст на постъпилите с 14% спрямо 2019. Незначителен спад има при гражданските дела, които намаляват от 77 на 72. По отношение на свършените дела се наблюдава намаление с 6% спрямо предходната година. През 2020 са приключили 809 дела от общо разгледаните 942. Много добри са резултати по отношение бързината на разглеждане на делата, за 90% от които това е станало в 3-месечен срок. Трайно високия процента на постановените съдебни актове в едномесечен срок от обявяването им, като общо за всички видове дела е малко над 98%.